Ние сме в третия епизод на Амонгата. Тук сме с Блеки и Пикълс. Пиксел. Пиксел. Мале, изкарахте кучето Пикъл. Куче Пикъл, няма... Има в едно странно аниме. Пикъл, знаеш кое е? Да, сещам само Какво не. е? Имаше едно... Кисела краставичка. Да, ама имаше едно куче, напиши Пикъл, за да видиш какво е. В YouTube го дават. Не мога. Много близар анимация. Бао, танцувам, аз съм червения с па. Сас. Гледай къв съм. И аз съм закрит. Два. О, пайди. Айде. О, Аз нямам животно, защото аз съм на телефона. че тая катерица как е галиш? Това не е катерица. А какво? Не знам. Хот-дог. Бъка. Опа, извинявай, че нареках пилето ти хот-дог. Оле, извиняй. Да не ми се ядоса. Чакай. Ще се скрия тука. Димо. Бра. Боудрухаунд. Има и други хора, не виждаш, че Идват. Да бе, Денис, докато дойде... Ама няма да си казваме кой къде е, чухте ли? Да. Нинджа. Мълчи си. Нинджа. Не, Йо, пускаме. Да, пускаме. О, не сте пуснали спешалите. Да, добре. Нищо. После да играем ли Roblox? Там къде Не. е забавно. Не. Roblox грани. Не. Брат ми иска да играе Roblox грани. Не е забавно как Чака. Верно, аз. Задачата ми е друга. Абонирайте се за повече такива. Абе, брат, ни казвай толкова в края се казва, бе, човек. Направо трепи гледанията. Без това имаме милион гледания. Милиони. Аз го казах риторично. Имаме милион гледания. Аз го казах риторично. О, мале, двама са умрели. What? Purple is the imposter. Black is the imposter. No, purple is purple. Black. Purple is imposter. Аз съм purple. Black. Аз съм черно. Кроме червено, бе, не виждаш, като там пише Purple. кроме 112. Purple. 112. Какво? Purple is imposter. Is imposter purple. Аз пък пикъл стикър, съжалявам. Пикълс. Нищо. Аз пък на кокошката викам, че е хот-дог. Не. Така че... Хот-дог. Сега всички са гласували за мен. Сега ще... Много сме увеличили то и за вота. 3 години по-късно. Само и то трябва сяна да гласувам. А той докато гласува ще стане на 85. Аре бе, бадяк. Аре маняк. Целият клип ще замине само докато чакаш. Само да сложим едни 1000 години по-късно. Къде са
Bye-bye, Purple. Bye-bye, Purple. Или Purple. Yes, единия замина. Остана един. Един остана. Така. Да. Да. С 10 също се оказа доста малко. Да. Не. Знаеш какво каза баща на брат? А? Ще продават, брат, телевизор за 1000 лева и купиш ли го и дават безплатно iPhone 14. Не ми трябва, човек. Не Ама съм. iPhone 14, брат. Аз знам, брат, ама аз нямам никакви Само пари. казвам, брат, да знаеш. Добре. iPhone 14, брат, дават. Брат! Технокомърс, май. Снимаме. Какво е? Ни прави реклами. iPhone 14 Pro Max, Брат! 130 гигабайта май. Ще ми направиш проблем после. Ама това не прави рекламата, не това. Абе, знам, ама ние качваме. Аз съм виновен, че съм я качил. Мен да следя на киното. Ни казах кой е. Не. А, Добре? Ти защо издаваш хората? И по-стара е Катерина. Аз да не мога да кажа. Базикам се, аз не знам кой е в момента. Катерина къде? Катерина е това, да. Не, той вече умрял е, той Хикс. Ти Пантерес. Пантерес е. локация. Коя е Катерина? Син? Кроме, внимателно мисли кое. Чуля? Сега къде беше той? Не беше. Реактор. Кой? Кой е? Да бъде си на реактор. Аз умрях. Я. Я, всеки момент. Ама не разпитвайте се с Катерина и Катерина участва. Гаче, видя ли кой от Сапардо? Аха, ясно. Право да питате такова нещо, брат. Кой би няма право такова нещо. Да знаеш. Аз давам синя. Аз не знам. Бъде сигурен, че си ня. Азо? Не знаете, няма право да питате кой е бил. Знам. Само да се аз. Ама Крум не си пусна музика. Кроме казах, например, къде беше последно като... Аз как да го напиша? Той не е да напиша на български др. Емилия каза да я дигнеш. Тя звъни ли ме, бе? Така. Сам то с нея гласува пак. Ари бе, бабка! Кой каза, че е синя? Защо е синя, кажи? Що е синя? Просто е син. Защо не е белия? Чао, Круме. Катерина ме уби. Мълча, ама Крум нито да пита къде си била, кое какво бил. Направо казва. Направо... Еми аз один аз знам. Да сме повече хора. Чакай, не знам как става. Ще спра за сега клипа и ще продължим пак. Абонирайте се, лайкайте и коментирайте. До нови срещи. Баба.